Не само задачите обаче са яки тази седмица, но и нещата, които предстоят за фермерите покрай традиционния за всяка седмица стар български обичай, с който те се запознават. Този път групата ще създава истинска история в българския фолклор. Фермери, лошия късмет сякаш ви преследва последните седмици. Изпотрошени крайници, набези на диви животни, а сега и изпепелен покрив. Точно както и нашите деди, вие посрещнахте всички тези нещастия с високо вдигнати глави и всички запретнахте ръкави. Старите българи обаче силно вярвали в съдбата и имали и свои малки тайни за справяне с трудните моменти, като призовавали по-висша сила за помощ. Вече 2 месеца вие живеете като едно сплотено, китно село в полите на планината, което вече има свои собствени шеги, фолклор, а от днес и обичаи. От днес фермата на чорбаджи Хаджи Роман ще има свой собствен обичай, който ще се превърне в традиция и ще бъде даван за изпълнение и на фермерите, които ще участват в следващите сезони на предаването. Обичай за прогонване на кръг. Чорбаджи Хаджи Романовия обичай за гонене на кръг трябва да има своя хореография и определени движения, както и специални думи и напеви, които ще гонят злия дух на кръка от фермата. Успех, фермери! Днес вие ще сътворите история. Жестоко. Ако този обичай го бяхме направили малко по-рано, може би щяхме да си спестим доста драми тук във фермата. Например, Роси да не се потроши в дерето, Митко да не си изкълчи крака, да не запалим къщата на фермера. И Христина се върна, трябва да е най-щурото нещо. Трябва да е най-щурото нещо и най-лудото, защото това ще бъде и в следващите ферми. Аз съм сценарист. Ти си. И си нещо гнусно. Мислех, че след този обичай кръка няма да има топки, се върне във фермата. Мисля, че ще изчистим всяко едно зло. Днес кръка ни напуска още от закуска. Смет из хляб с червено вино, прощаваме се с теб година. Трябва да стана текстописец вече. Най-после във фермата дойде мигът, в който всичкият лош късмет, който споходи стопанството и хората в него, да си замине с гръм и трясък. Творческият директор на групата Георги е готов с идеята си за чорбаджи Хаджи Романовия обичай за гонене на кръг. А следващото изпълнение ще остане в историята за следващите поколения българи. Ей, бива лош късмет, ама това вече на нищо не прилича. Едни си чупиха краката, животни идваха да ни ядат пастърмата. Христина се върна! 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 Това на нищо не прилича, ей! Къщата ми изгоря! Няма такъв кръг! Жоро! Я стига си пил и идвай тука! Мама... Айде, Ромен, да изгоним Хриси, това кръг. И Хриси ще изгониме, и кръка ще изгониме, и всичко ще изгониме. То за Хриси е ясно. За кръка знам една много добра стара традиция. Ще видите как ще станат нещата и всичко ще се подреди. Айде. Чорбаджи Хаджи Роман се му бяга на късмет и ще сви бързо кучистот, я и къща пламне в огън луд. Цяло село тук е мъка, да изгоняте кръка. Сите фермери решиха днес своята ферма те да си спасят и ще дойде скоро блага вест, че от всяко зло ще се лишат. Жоре, и по твоя край го правят също, и по моя край го правят също. Дай да изкараме какво беше сега. Една пита, малко мед, малко вино, и защото не знаеме къде е кръка, няма викаме Христина, ще вземем една хубава тиква и ще я разбиеме, както се прави винаги. Аз сега хляба за закуска, дед го правих.
Ще ви захраня с него да ви е по-сладък престоя във фермата. Ай, мамка и моме. Пу, карък да не видиш. Пу, карък да не видиш. Повече мед слагай. Пу, карък да не видиш. Карък да не видиш. Мислехме си през цялото време за каръка в отбора, но се надяваме да ни е чул и да си вземе поука. Ако нещо стане и по някаква причина излезне, да не се връща повече. И сега вече, като сме се подсладили, да се маха този карък, защото ще го запукам с стари чорбаджийски шамари. Днес каръка ни напуска, още на закуска. Смет и хляб, червено вино, прощаваме се с теб, гадино. Не щете двора ни сега, ни на пролет, ни на лято, ни през есента. Българки сме ни велики, а мъжете ни са страховити. Предупреждаваме те с боен вик и с ръката всеки дик. Ура! Ура! Той твоята глава! Ура! Ура! Изчезвай веднага! Вече мога да спим по-спокойно. С разсичането на тиквата разбихме главата на каръка и се надяваме никога повече да не се върне. Духа излезна и... Каръка май го няма! Я да ви, я? И Христина я няма! Каръка си е тръгнал! Лошия късмет го няма вече! Ама сигурно ли, че няма? Няма я вече! Няма я! Христина! Нема я! Нема я тук! Ето! Не я видя! Виждаш ли? Няма я вече! В миналото гонихме болестите с кукери, сега ги гониме с чорбаджи Хаджи Романов обичай. Айде, карък! Чао, С песен на уста! Майде се от тука! С песен на уста си тръгни! Айде, карък! Хубаво е след такива кофти моменти да подхождаме с слънце и с усмивки. В крайна сметка, станалото станало. От нас зависи после дали ще си го спомниме или ще продължим с усмивка напред. Дали да му дам, че как да го дам, гама майка гледа оттам. Е, сега Христина, ако я няма, наистина каръка си е заминал. Хора, вие осъзнавате ли, че ние сме основоположници на една традиция? Която се казва как? А? Как се казва? Чорбаджи Хаджи Романов обичай. Чорбаджи Хаджи Така се казва, верно.